последен летен влог за това лято. Предстои ми едно вълнуващо приключение на три от най-красивите гръцки острови. Това са Идра, Порос и Спецес. Освен това ще бъдем няколко дни на мегаболт яхта. Ще ви я покажа отвътре, защото рядко се случва на човек да посети и да направи почивка на такава голяма яхта. И още много други интересни неща, така че изгледайте целия влог, със сигурност ще бъде много интересен. На летището в Солун имаме едно любимо барче, което ям много вкусни круасани и пия страхотно капучино. И по този начин минава много бързо времето за полета. Винаги избирам да лета с много удобни дрехи. Днес съм с едно спортно екипче на една италианска марка. Ето. И един топ на Зара. Ще пътуваме само с ръчен багаж. Аз съм изключително доволна от моя куфър. Бях ви го показвала в влога ми за Италия. Сега пак ще ви го покажа. Приготвила съм си дрехи за една седмица. Абсолютно всичко съм събрала в него. Разбира се, козметиката и всичките неща трябва да са до 100 мл. Но куфъра е много лек, много удобен. И много обичам, когато кацна на летище, да не чакам за багаж, просто си го взимам и тръгваме. Ето го куфъра. Това, което виждате на този огромен залив, е Атина, столицата на Гърция. След малко кацаме. Полето беше много кратък и много приятен. Вече съм на летището в Атина. Полето беше по-малко 40 минути, много приятен и удобен. Дори не го усетих. Сега ни чакат за трансфер и отиваме на пристанището, откъдето ще вземем голямата лодка. Ето така изглежда хола. Масата. Това е капитана. А това е готвача. Хай! Това е екипажа. Вау! Огромна е! А сега ще ви покажа какво има лодката. Значи два джета. Това какво е? Това е за гмуркане. Да, това е за гмуркане, кано. Друго, какво казахте, че има? Джетовете. Има донат. Да. Двама трима човека. Вау. Ски, дъска, уейкборд, тендер от Заре. Уникално. Да. Един невероятно красив залез. Първата вечер ни започва по този прекрасен начин. Масата е заредена за вечеря. Искам да видите чините. Всичко е в том. Ще спим в един прекрасен залив до Атина. И аз съм готова за вечеря. Днес, тази вечер съм с една бяла рокля в гръцки стил.
Не знам да не е гръцки, но е летен. На здраве! Мъжете играят карти, ние пием вино. Първи ден на Мегаболт яхтата. Закуската е повече от прекрасна. Всъщност аз, както знаете, започвам с чаша топла вода, а това е кокосово капучино. Хапна малко плодове, времето е прекрасно, независимо, че сме средата на септември. Отплаваме след малко за първия гръцки остров, който е Идра. Всъщност била съм там преди повече от 12 години. Нямам търпение да го видя отново. Наистина е много красив и романтичен. Тази голяма прекрасна лодка има няколко зони, в които можеш да се наслаждаваш на слънцето, т.е. да се печеш. Едната зона е тук зад мен. Това се отваря. Шипидаха се отваря и става една прекрасна зона за печене. Другата зона е пред предната част на лодката. Хубавото е, че навсякъде има и остави. Лодката, както видяхте, си има и персонал. Когато искам кафе, те ми носят кафе. Да, персонал абсолютно невидим и незабележим. Те са в съвсем отделно отделение. Нашите мъже играят карти в момента. И така плаваме си. В момента пускаме котва на 100 метра дълбочина. Ето се пуска котвата. Пристигнахме на този приказно живописен остров. Всъщност интересно при него е, че е абсолютно автентичен. На острова няма мотори, няма коли, няма скутери. Единственото превозно средство на този остров са магаретата. Това е една автентична Гърция, която искам да видите в този влог. Независимо, че сме средата на септември, времето е изключително приятно, топло, острова не е толкова пълен и ви препоръчвам, когато правите такива прекрасни пътешествия, точно в това време на годината да избирате. Няма много вятър, няма много хора и атмосферата е повече от прекрасна. Ето това е типичният транспорт. Вижте как носят багажа на чужденците. А, тръгнаха назад. Къде ли отиват? Ето. Куфарите са вързани на магаретата. Това е транспорта. Няма друг транспорт. Независимо, че единственият транспорт са тези магарета, навсякъде е изключително чисто и подредено. Светни живописни магазинчета предават още един очарователен облик на остров Хидра или на гръцки Идра. Ето така изглеждат къщите. Красиви, подредени, чисти. Прекрасна уличка, а това е църква. На този малък остров има няколко църкви. Вижте какъв екзотичен кактус се вижда в далечината. Сега съм
между уличките на остров Идра. Вижте каква чистота е, колко е подредено и къщите колко са запазени, не само реновирани и поддържани. Чисто, зелено, красиво, подредено. Това са думите, с които мога да опиша остров Идра и автентична Гърция. Това е наистина автентична Гърция. Тук все едно времето е спряло. Аптеката, която виждате зад мен, е от 1890 година. Сградите, атмосферата, всичко това те принася в едни отминали времена. Изключително романтично е и искрено ви препоръчвам да посетите остров Идра. Тук наистина единствения право са магаретата. Ето този човек си купува вода с натоварила е магаретата. Ето по този начин от местния магазин. Много интересно как са се запазили тези традиции. А това е острова от другата му страна. Показах ви центъра, показах ви кварталчето над центъра, а това е от другата страна на острова. Тук има само ресторанти и красоти. Втора вечер на тази прекрасна яхта. Ще вечеряме този път на палубата отгоре. Масата е много красиво заредена. Обстановката е много романтична, защото сме на един прекрасен залив. Около нас има само големи яхти. Това ще ви снимам масата, да видите. Времето е повече от прекрасно. Екипажа ни сервира закуската. Всички едновременно сервират. Добро утро! Това е капитана. Бях го показала преди това. И ето прекрасната кухня. Между другото, храната е невероятна. Все носи в скъп ресторант. Плавахме някъде около 40 минути и току-що пристигнахме на пристанището на Спецес. Вижте как изглежда това градче. Тук са интересни бутиците и ресторантите. Ще ви ги сня малко по-късно във влога. Акостирахме в Спецес. Това зад мен е общината. Сега ще ви покажа колко романтични колички имат за придвижване. Вижте каква малка количка. Освен това, тук може да ви возят с каляска и на кола. Луксозните магазини на остров Спецес.
Значи на самия остров живеят около 4000 човека постоянно. Понеже в непосредствена близост до Атина има страшно много гърци, които идват само за уикенда. Сега в момента е много спокойно, защото сме средата на септември. Интересното е тук, че се придвижват само с моторчета и с каляски. Прави ми впечатление изключително чистата вода на остров Спецес, независимо, че е пълно с лодки в края на сезона дори. Вижте колко е кристално чиста водата. Точно ето такива таверни са ми едни от най-любимите, защото знам, че тук се предлага прясна риба, храната е много вкусна. Типично гръцки таверни. Много ми харесва тази естествена непринуденост в Гърция. До ресторанта са пуснати пуйките, патиците съвсем спокойно да се разхождат. За първи път виждам фикусово дърво, което са го направили буквално като асма, която да пази сянка. Това дърво всъщност пази сянка на почти цялата градина. Това е бутик. А ето това е една абсолютно типична гръцка къща. Бяла, сини прозорци, бокамвилята, разбира се, кипарисите, зукума. Прекрасно изглежда. Казваме чао на Спецес. Тази вечер готвач е приготвил за нас голяма прясна риба. Нямам търпение да опитам. Масата е изключително красиво заредена и е много вкусно. Рибката дойде току-що. Гиво фагри. Сега ще изнявам. Щом няма да ядеш риба, си изяш кафтето. Соса. Както знаете, пътувам само ръчен багаж. Току-що станах, искам да ви покажа грижата, която съм си взела с мен, защото е travel size и е много удобно за такива пътувания по за една седмица. Винаги си взимам серията на Decode Zero на Monte Bello. Много, те са веган, изключително подходящи за всеки тип коса и за многократна употреба. И са много удобни за пътуване. Това е един арган много хубав и разбира се цялата серия на Фурлет с платината, без която не мога и благодарение на която нямам нито едно петно по лицето от слънце. Четвърта красива сутрин, се събуждам в ето този приказен залив. В момента ще отплаваме за третия остров, той се казва Порус. Капитан в момента събира водните играчки, с които се забавляваме по заливите. И ще плаваме около 2 часа, след това ще се включа направо от Порус. Това е залива на Порто Хели. В момента влизаме в остров Порус. Вижте колко е красиво това градче.
прекрасно подредено Кипро. Вече сме на Порос. Порос има стар град, много красива архитектура и хубави ресторанчета. Сега ще ви снимам малко стария град и малко реставрирана църква, по-скоро като параклис. Вижте колко е старинен и романтичен. Тази точка тук, синята църква, синята кула, е най-красивото място с Point of View. Вижте колко много хора има на остров Порос. Изключително красив залив. Ето още едно фикусово дърво, огромно. Наистина виждала съм тук най-големите фикусови дървета. И на Спецес, разбира се, Буканвиля. Излизаме на крайбрежния път. Ето част от крайбрежната уличка на Порос. Хубавите верни, кафета, магазинчета и красива архитектура. Ето това е археологичния музей. Харесвам да посещавам острови точно по това време на годината, когато няма прекалено много туристи и е по-спокойно. Това беше разходката на Порос. Обратно се връщам на борда. Тук ще обядваме. Капитана, всъщност готвача, е направил рибена чорба. Ако трябва да класирам всички острови, които видях от трите, първият за мен най-красив е Порос, голям, подреден, със стар град. Вторият е Хидра, изключително малък и бутиков остров. И на трето място бих класирала Спецес. Казваме чао на Порос. Последен ден от нашето пътешествие. Току-що акостирахме на остров Егина. Един много хубав бич бар. Ето го. И залив, разбира се. Не знам дали ще обиколим острова, но със сигурност ще си взема шамфаста, защото Егина се оказва, че е най-големият производител на шамфаста в Гърция. Преди малко, току-що всъщност, пуснахме котва. Пак ще се повторя, водата е тюркуазено-синя, чиста, кристална. Тук сме на 8 метра дълбочина и дъното се вижда. Може би вие може да видите, аз снимам от втория етаж на лодката, с малко ще слезна долу. Това е остров Егина. Няма да го обикаляме, просто ще нощуваме тук, защото утре освобождаваме тази супер яхта и се връщаме в Атина. Ето е водата по-отблизо. Залива е интересен и с тези пещери. Малко напред. Завършвам този влог с моето красиво преживяване по гръцките острови с този прекрасен залез. Вижте го.